Трите прасенца и вълкът. Имало едно време 3 малки прасенца. Те пораснали и тръгнали да си строят къщички, за да се спасят от страшния вълк. Първото прасенце било мързеливо и си направило къщичка от слама. Второто прасенце работило малко повече и си построило къща от дърво. Най-работливото прасенце си построило здрава къща от тухли и цемент. Един ден вълкът дошъл при сламената къща и извикал: „Прасенце, прасенце, пусни ме вътре!“ „Не!“ извикало прасенцето. Тогава вълкът духнал и къщичката се разпаднала. Прасенцето избягало при братчето си в дървената къща. Вълкът дошъл и там. „Прасенца, прасенца, пуснете ме вътре!“ „Не!“ извикали те. Вълкът духнал и дървената къща се разпаднала. Двете прасенца избягали пред третото в тухлената къща. Вълкът стигнал и до нея. „Прасенца, прасенца, пуснете ме вътре!“ „Не!“ казали трите прасенца. Вълкът духал и блъскал, но здравата къща не мръднала. Тогава той се качил на покрива и опитал да влезе през комина, но умните прасенца сложили голям казан с вряла вода под комина. Вълкът паднал в него, опарил се жестоко и избягал в гората. Трите прасенца заживели заедно в тухлената къща, спокойни и щастливи, защото знаели, че когато се трудиш здраво, си в безопасност.